Днес съм в страхотен тристаен апартамент в самия център на град Пловдив. Буквално на метри от ректората на Пловдивския университет. Хайде да го разгледаме. Повечето жилища в центъра са стари за ремонт, но тук не е така. Жилището е в отлично състояние и готово за нанасене. Апартаментът е 83 квадрата, на третия етаж от 5, с 2 самостоятелни спални, 2 тераси и просторна дневна зона. И най-важното, и двете спални гледат към вътрешната част на сградата, не към булеварда. Пълен комфорт дори в най-оживената част на града. Отворената дневна зона дава усещане за въздух, а това е нещо, което рядко го има тук в центъра. В центъра подобни имоти излизат рядко и обикновено не остават дълго на пазара. Ако ти харесва, обади ми се и да действаме. А цената? 220 000 евро.